Лековата къща е забележителен исторически, архитектурен и художествен паметник от късното Възраждане. Построена малко след Кримската война, тя е отражение на високия социален статус и постиженията на заможните българи в западащата Османска империя. Къщата е прочута със своите стенописи, които я превръщат в своеобразен храм на българското Възраждане. Стените отвътре и отвън са изписани през 1873 година от известния майстор Иван Зографов. Иван Леков е бил табакчия, т.е. той се занимавал с обработка на кожи. Имал е табашка работилница и с тези кожи панагюрци са търгували не само в рамките на Турската империя, а са били изнасяни и на пазарите на Будапеща, Лайпциг, Виена и в други европейски търговски центрове. Събранието на местността Оборище по същество представлява един революционен форум. Там се събират делегирани представители от революционни комитети в 4-ти окръг и тяхната задача е да дискутират по стратегията и тактиката на въстанието и да се вземат съответните решения, което се и случва. Като израз на това е и избирането една комисия, която се нарича военна, чиято обязаност и задължение е била да дойде тук, да се върне в Панагюрище и да подготви планът на въстанието и прокламацията към българския народ. Документите са почти завършени и на 19 април от съображение за сигурност и конспиративните приеми се прехвърля в съседната Тутева къща, къщата на Иван Тутев. Наред с историческата си стойност, Лековата къща привлича и с изключителната си стенописна украса. Лековата къща е изключително интересна от стенописно отношение. В нейните приемни помещения, салона, приемния салон, в гостната стая е направено всичко това, което запазено и дошло до нас, ни дава известна представа за това как е изглеждало Панагюрище. В тази стенописна украса в Лековата къща се явяват и присъстват елементи и на барока, но българският барок, и на другите стилове. Колелото на живота в Лековата къща се появява в годината 1873, която ни посреща и на входа на вратата, където има един малък медальон, изписано "Сей дом принадлежи господина Ивана Лекова. Лето 1873, месеца юния". В това колело, синтезирано казано, е изразена житейската философия на възрожденския българин. В него е показан, е проследен паралела и се прави такъв паралел между човешкия живот, етапите, през които преминава, раждане, съответно съзряване, житейска, професионална, социална реализация и завършъкът на живота, така както се случва и смяната на сезоните в природата. Говорим за това, защото при потушаването на въстанието около 500 къщи, най-представителни, съвсем целенасочено, са изпепелени. И това превръща къщата в един бисер, който е безкрайно ценен за нас. Най-пъстра и визуално впечатляваща от съхранените и реставрирани къщи, Лековата къща е много важен и ценен елемент от комплекса Панагюрище, столица на свободата.